Някои думи за самия мач да кажеш, тази чиста победа, колко приближава ЦСКА до финала? Еми колко е приближава, толкова и отдалечава. Направили сме една малка крачка. Има още един мач. Какво ви кажа? Имаше много емоции. Първа победа, чиста, като домакини, за две години. Мисля, че каквото да се случи тук насетне, направихме нещо велико. Благодаря ви.